Че самите младежи в България са разтревожени от това, че можещите хора от тяхното поколение избират да работят в чужбина. Нов портал в интернет цели да спре изтичането на мозъци и да върне високо квалифицираните млади специалисти отново в България. Back2BG е финансиран от Държавната комисия за младежта и спорта и Европейската комисия. Идеята е на две момичета, дипломирали се в Германия, но с амбицията да работят в България. Учил си години наред във Франция, сега искаш да се върнеш и да започнеш кариерата си тук. Оказва се обаче, че не е толкова лесно, защото ти липсват контакти, а и разликата в стандарта на работа не е малък. Тъй като в момента тенденцията е всички българи да се връщат, решихме, че те ще се сблъскат с този проблем и затова направихме сайта Back2BG, който помага на всички да се ориентират в първите стъпки в кариерата си в България. Back2BG е сайт за хора, получили образованието си навън и знаещи поне 2 езика, които обаче предпочитат да градят кариерата в родината си. След като се регистрираш и публикуваш CV-то си, можеш да потърсиш работодател в сферата, в която си специалист. А може и той да те открие. Решихме да направим нещо, което да помогне на всички млади хора с подобна насоченост да се реализират в България, защото е важно и за България, и за нас. По данни на ЮНЕСКО най-много български студенти учат в Германия, Франция, Великобритания и САЩ. Контактите с български фирми в България ще ги мотивират да се върнат, надяват се авторите на сайта. Освен за старт в кариерата, страницата дава възможност да се включиш в младежки проекти и международни програми. Всъщност ограничения няма. Не е задължително дипломата ти да е от западен вуз. Може и да не си чак толкова млад. Може дори да не си българин. Достатъчно е да ти се работи. И то в България.